Здравейте на всички, в това видео ще правим анбоксинг на безжични микрофони. Тези са от Temu. Струват някъде към 20 лева май, като аз съм си ги поръчал да са черни, да са с Type-C и да са два. Ето виждате тук, да са тук. Вече след горе-долу 9 дни пристигане, може да видите, стават за предаване на живо, стават за интервю, стават и за влогове и кратки видеа. Така, тук на кутията пише, че уж Premium Quality 2.4G. И така, нека преминаваме напред. Ето тук, доколкото виждам, батерията е към 160 мАч, тъй че да, нека преминем към анбоксинга. Сега, като за начало, нека отворим кутията. Аз тук съм се разрежал предварително. И след като я отворим, ни посреща така, тук няма нищо. Оставяме го настрани. Сега тук ни посреща главната магия. Така, това е главният донгъл, ресивър, който трябва да свършите към телефона, който е там, просто вие не го виждате. И ще ги тестваме след малко. Ето тук е ресивър, го оставям. Тук ето го първият микрофон. На допир е добре, може да го видите. Това тук е главният, това тук е микрофона. Ето това са самите микрофони, като ще обясня сега какво означават тия бутони. Ето го и втория микрофон. Абсолютно същия като първия. Ето тези работи са за, ето къде, сигурно с магнит, може да видите, тук се слага, така отгоре. Може да видите, че се държи добре. Това е като духа вятър, микрофона да не засича, че е духа вятър, да ме нали така по-лесно. Да не засича вятъра. Тук имаме още един за втория микрофон. Ето тук имаме А към С кабел за зареждане. И от тук отдолу може да видим, че тук има инструкции. Да, ето ги тук. Ще хвърлим по едно око за всеки случай. Така. Сега, ето тук отгоре е за английски. Ето тук са отгоре. Има на всякакви други различни езици. Но пак няма на български. Все пак идва от Китай. Да не забравяме. Нека го сгънем по този начин. Така, това го оставим на страни, защото не трябва. И е време да ви обясня за какво стават, за какво се ползват бутоните, тъй че да. Така, ето след кратко връщане, ето взимам един микрофон и ви показвам горе-долу за какво са бутоните. Това са LED индикатори, имаме 4 на брой, а това са бутоните. Сега, този, като го задържим, ето по този начин, почва да търси връзка към това, което трябва да се свърже към някое устройство. Почва да мига. Нали, виждате. Нека да го изключвам до сега. Защото ще го пусна след малко да видите как говори. Или знаете ли какво направо сега ще го пусна? Ето сега слагаме донгъла. Ето този донгъл, слагаме го в телефона. Ето по този начин. И трябва да видим, когато светне този, ето в момента е свързано към телефона. Оставяме го настрани. Или ето. Пускам го микрофона. Ето той се свърза в момента. Тъй че ето сега би трябвало да ме чувате през микрофона. Чакайте да сложим едно пухче за всеки случай.
И нека да ви обясня за какво става на въпрос, само да си го сложа. Момент. Сега, сложих си някак си. Така. Сега, да ви обясня и този микрофон. Ето сега, като го държите, ето така. Ето той се свързва се и в момента свързан към телефона, който е тук някъде. Така, след като натиснете пак един път, след като натиснете бутона, след като го натиснете един път пак Power бутона, се включва мют, само този микрофон в момента е мютнат и в момента не може да се го чува нищо през него. Ето тук ще оставя да видите. Така. Ето в момента пускам мюта. Ето може да видите, че се чува през него. Добре, сега пускам мюта. Да ви обясня за какво стана въпрос. Значи, както се разбрахме, с този бутон, като го натиснете така един път кратко, той се пуска мюта и се спира. След като натиснете ето по този начин това, с това се спира и се пуска една функция, която функция беше, забравих за какво. Аз ще оставя пусната. Това беше за колко да ви е чувствителен микрофона. Сега в момента е много пуснали да е чувствителен, да може да си настроиме. След този бутон пускаме едно става ехо, в момента даже може да го чуете. Не знам за моят микрофон как е. Ето така се чува с ехо. Да. И че може да си го спра, да ме чувате нормално. И сега, като си го спрете, нали, сега идва другата магия, че когато задържите, след като натиснете ето тези два бутона бързо, този бутон бързо е така, се увеличава чувствителността на микрофона, а когато го намалите по този начин, се намалява чувствителността. В момента не знам на колко е, но ще ви пусна различните тестове на микрофона, който е на мене, да чуете горе-долу как е. Аз в този микрофон ще го спра, защото не ми трябва. Ето тук ще го оставя. И сега ще ви пусна да видите как се чува. В момента усилвам чувствителността на макс, който е увеличен, и в момента при най-малкия шум се чува и то доста, което примерно ето тук далече микрофона се чува нещо. И в момента би трябвало микрофонът да е много чувствителен и най-малките шумове надалече да се чуват максимално най-много, доколкото ето сега. Ще го спрем. Така, в момента намаляме чувствителността на микрофона или по други думи, правим го да чува максимално близко покрай него и не чува толкова страничните шумове. Ето сега би трябвало да ме чувате как да го кажа, по-ясно. Само моя глас и странични шумове да няма. И да, надявам се този клип да ви хареса. Пуснах ви как работят микрофоните. И да, забравих да ви кажа, тези микрофони като се зареждат, тук е това мига седи червено, и като спрат да се зареждат, съответно става спира да седи червено, може да ги извадите, тук се слага да се зареждат. И тук има още някакви такива точки, които не знам за какво са. Те първо ще ги разучавам. И да, също така и донгъла може да зареждате през ето това USB. И да, надявам се клипа да ви хареса. Това бяха микрофони от Temu, които ще използвам в този канал за апгрейд. Вече
вече ще мога да говоря съвсем спокойно, отдалече, не да си взимам телефона, тъй че надявам се този клип да ви хареса. Аз бях господин Фокс и ще видим в другия клип, който ще има още един анбоксинг, тъй че да, приготвяйте се.